Аз обичам храната и храната обича мен. Наскоро обаче се замислих едно нещо. Улала, какво ли щеше да е, ако можех да си върна всички пари, които съм дал за храна? Мале... Ако имах възможността да си върна всички пари, които съм дал за храна, сега сигурно щях да съм по-богат от Илон Мъск. Ако не знаете кой е Илон Мъск и живеете под камък или в някаква пещера, Илон Мъск е най-богатия човек на Земята. Тук си записах нещата, които си хапвам редовно, които са част от моята диета. Именно това е пица, спагети, бургер, дюнер и кафе. Между другото, аз съм Джордж. И ако това, което правя, ви харесва, може да се абонирате за канала ми с камбанка, да дадете един лайк и да оставите коментар, ако искате някаква друга класация, която да правим, ако имате някакви идеи за класации и въобще, ако тая, нали, ви хареса, да направим още една. Е, вече мисля, че е време да започваме с класацията. Номер 5. Кафе Копи Лувак. Първата ми работа веднага, щом се събудя, е да си направя едно хубаво топло кафе. Всъщност това е първата работа на 95% от хората по света. Кафето, за което ще говорим сега, би ми приседнало. Това малко приятелче се нарича Цибет. И всъщност той е отговорен за произвеждането на кафето. Цибет обича да похапва кафени зърна направо от дървото. Но когато ги погълне, неговата храносмилателна система не винаги успява да смели всичко напълно. Което значи, че неговия организъм изхвърля цели кафени зърна. А местните хора там са си намерили една доста интересна професия. След като този малък приятел тук се изходи, хората какво правят? Събират неговите изпражнения, измиват ги едно хубаво, подсушават ги и ги хвърлят да се пекат. Е, на това му се вика, сереш, ядеш. Абе, разбрахте. Това кафе вече се предлага и в България и една малка чашка кафе струва 70 лева. А ако пък искате да си вземете кафе за вкъщи, да си го правите в домашни условия, ще трябва да се разделите с 1200 евро за 1 кг кафе или 2400 лева. Номер 4. Дюнер Гурме. Обожавам. Просто има ли хора, които да не харесват дюнери? Този дюнер обаче, за който ще си говорим сега, е малко по-специален, защото има ядливо злато. Арабската питка на този дюнер е подправена с обилно количество скъп шафран, а месото в дюнера е от агнешко сокалче, т.е. малкото на агнето, детето му. Също така малкото агне се е хранило със специална храна, отглеждало се в специални условия, за да може да излезне едно хубаво, крехко месо. Нещо интересно, това не съм го срещал досега, имаме фета сирене в дюнера и специална салата като допълнение. И за финал, дюнерът е подправен с най-скъпото чили в света и малко мента. За да се насладите обаче на този вкус, ще трябва да се разделите с 1300 евро или 2600 лева. Долу в коментарите напишете кои са най-яките дюнери, които сте яли някъде ever във вашия град. И напишете кои са най-гадните, отвратителни дюнери, които сте яли някога. А за тия пари сигурно ще си взема около 200-300 нормални дюнера, които сигурно са 100 пъти по-вкусни. Номер 3. Паста байста глиолини сомари трюфели. Обожавам пастата във всичките й форми, разновидности, всички сосове, абе всичко свързано с паста. Обожавам. Пастата, за която ще говорим сега, би ми приседнала съвсем лекичко. Ресторант Байс, който се намира в Ню Йорк, продава най-скъпата паста. Ястието се приготвя с домашно приготвена паста таглиолини и гарнирано с черни трюфели и 2 кг пресен омар. След това ястието се сервира в чиния с златни листа. Оф, защо всичко трябва да е златно? Тази префарцунена чиния с спагети е създадена от Джани Версаче. Към тази порция спагети вървят и пържени калмари
порция телешко и шоколадов мус. Клиентите дори могат да си вземат чинията, от която са яли спагетите, и да се хвалят на приятелите си колко много пари са дали за паста. А освен това, самата чиния се продава на стойност $350, в смисъл само чинията, без нищо друго. Може да си купите една обикновена чинийка за $350. Ако искате обаче да си хапнете и спагетите, не само да си купите самата чиния, ще трябва да се разделите с още $2000 за порция спагети. Или 4000 лева. Поне към тая порция спагети или паста, то за мен е едно и също, върват доста неща, така че щупане. Ама все пак, предпочитам да си взема една консерва домати, един пакет спагети, 200-300 грама телешка кайма, малко босилек и да си го направя вкъщи, ще стане, мисля, че 100 пъти по-вкусно и ще ми излезне не повече от 10 лева. Номер 2. Да Флор бургерът. Лас Вегас, родината на Да Флор бургерът. Бургерът има доста интересна цена, но и доста интересни съставки, като например гъши дроп, специален сос от трюфели, и се сервира върху кифличка с трюфели и черни трюфели отстрани. Абе, много трюфели! Към бургера се сервира и специално френско вино. Даже самия ресторант ти разрешава да задържиш чашката, от която си пил вино. Каква щедрост само! А за да се насладите на този гурме бургер, ще трябва да се разделите с невероятните $5000 или $10000. 10 000 лева за бургер, а? Просто, ей, сега си давам сметка колко много пари са изсрани в кенефа. И номер 1, пица Луи 13. Ренато Виола, създателят на пицата Луи 13. Той прави пицата само за избрани хора в град Салерно, крайбрежен град в Италия. Пицата е голяма 20 см и уж стига да се нахранят двама души. Лично на мен не би ми стигнало. За да се направи тази пица, отнемало цели 72 часа. Сега разбирам защо я прави само за избрани хора. Върху пицата има една доста специална моцарела, която е направена от млякото на домашни италиански биволи. Върху пицата имаме още скъпи съставки, като омар, за къде сме иначе без омар, скариди, хайвер и специална австралийска розова сол. Към пицата също така върви коняк, шампанско или бренди, вие избирате. И накрая пицата се сервира в специални прибори за специалните гости. Ако се решите да пробвате тази пица, ще трябва да се разделите с $12000 или $24000. Мисля, че май глада вече ми мина. Това беше първият ми опит за класация. Надявам се да се е получило добре, все пак ми е първи път. И ако това, което правя, ви харесва, може да се абонирате за канала ми с камбанка, да дадете един лайк и да оставите коментар, ако искате някаква друга класация, която да правим, ако имате някакви идеи за класации и въобще ако тая, нали, ви хареса, да направим още една.